Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Fortnite. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на нея, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG и саппорта креатор кодът ми THESHADOW99. А сега, приятно гледане! Опа! Искате ли Pleasant? Добре. Би трябвало тук да има достатъчно лут. А, оставай да няма! По принцип това е най-прокълнатото място, на което ходя. Ама да видим. Аз съм в тази къща. Окей. Айде по-бързо. Така. О, тук няма нищо. Аз спанах на златен тактико. Ей, какъв късметлия само. Лад, какво е това? Човек има някакъв нов предмет. Запър трап. Ми, да, какво прави това? Не знам, не съм го използвал. Бива някакво по 50 демич и мисля, че се хвърля. Знаеш какво, просто мисля да го оставя, защото... Ех, вземи го, мога ти е полезен. За какво да се самоубия? Колко броих се, една или? Две. Я дай да... Горе на тавана са. Чакай, къде си? Давай. Падна робот до нас! What? И от двете страни има. Електрошок? Вау. А това на колко... Това на... Какъв му е рейнджа на това? Нямам идея. По-добре да не знаем. А, искате ли да взем робота? Е, да. А, има вендинг! И няма нищо на този вендинг. Ма ти тия трапове не са с таквата ми. До нас има робот! Ела бързо да се качим в тоя! Бързо ела в тоя да се качим! Оцелен съм! Бързо, бързо, бързо! Чупа му шилда, чупа му шилда. Чакай, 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 чакай! Бой! Знаеш какво, слизам. Щупихме го! Айде, замина. Идвам от тази страна. Тебе ли те затворих? В къщата са! Този е нокнат. Айде, той е нокнат. Така. Ами, май да. Браво, умряха си бързо. Давайте да търсим другите къщи, защото аз нямам хубави неща. Аз съм си добре, мога да си ходя. Е, ти с... Ти с... С какво ти се падна на тебе в началото? Златен тактико. Да. Ти си най-добре. Е, може и да не съм. Те трапове се стакват като оръжията. Смисъл, не са такова към трапове и лончпадове. Което е така. Ти взема цял слот. А може са добри пък, ще я значи. Айде, чест, дай ми нещо хубаво. Обе, ужас. Тук има обикновени трапове. Лад, какъв е шанса два трапа един до друга са спаунати, еха. Оооо, намерих си комбат, йес, най-накрая. Хубава помпичка. Дай си вземем работа с нас. Те малко го свалиха. Айде, намерих и голям полшън, прекрасно. Еми... Не мисля, че можем да се махаме от тук вече. А, цял склад се рифнаха на Loot Lake. Идват насам! Това е на планината просто. Малко предупредителни. Давай, бързо катери се. Къде са, бе? Там някъде кацнаха. Избягали се, да. Тук има автоматичен снайпер и голям полшън, ще го взема. Е, тук има голям полшън, аз ще го взема. Чакай, флексиява. Аз мога да ги стакна големите, ако искаш. Аз мога го изпия. А, добре. А, ми, да. А, е, тук, оценен за 22, там. Целят му. Още оценен. Той е пак се рифна. Не
си робот. Цели ще робот от някъде. Още веднъж човек, аз му свалих 60. Той само се рифтва, какво прави тоя? Не знам, психопат малко. Той ще не мога фармя материал с това. Ето го, ето го, каца. Къде? Май. Марки някъде. Някъде зад мен се опитаха да ме снайпнат. Да, да. Не знам откъде обаче. Ето. Давай, скачи. За дървото, ама то въжка ми отиеха това. Ето го! Точно до нас! Нокнат! Къде е другия? Бой! Падна! Надолу! Настигнете го, животни, изяжте го! Някой зад нас обаче! Ох! Къде е този, бе? Този е на дървото! Свалете дървото! Малко е. Браво, бе! Изядохме ги! Топам го взим, дропам тактико. Така, чайте само да изпием полушаните. Охо! Чакай, кой е по-бърз? Тък му го казах! Аз ще трябва да си нафармя обаче още материал, защото... Мерси за сплаша. Тук има медкит. Някой стаква ли ги или аз да го взема? Взимай го. Добре. Идваме! Абе, другия пич къде е? А, лети. Какво стана? Щупихте ли го? Един лази. Храст! Качи се в робота, бой по робота! Добре, че не ме вижда. Нокнат! Айде, той загина. Найс. Зоната. Ау, приятелю, не си познал. Оцелен. Още веднъж. Той е почти мъртъв. Ей, аз как му свалих половината кръв и... Нищо. Айде, важно, че го убихме. Стойте да пина само. Аз ще му взема материал. Не го взимай! Идеално. Давайте зона. По какво стреляте, бе? Кой с колко убийства е? Аз съм 0. Ти да не би да си шофьора? Да, нещо такова. И хора. Чакай, шофьор! Чакай, да скача! Давай, газ. Айде, ръшваме робота. Чакай, сам го ръшваш. Той ме ръшка, не тази том. Ти много бързаш, брат, как стигна там, бе? Рифтах се от Утлейк. Така ли? Бързо да му помагаме! Няма да стане. Ето ме гони. Бягай! Брат, какво се случи тук, бе? Така, гръмна им робота! Той е нашия гръмна. Ох. Някой възстрелил от тук. Да, знам. Ей, само скачвам аз на това. Трап! Мале, как те нокнаха. Нокнат. Ей, гадняр! Нашите ли ще убиваш, бе, а? Гад мръсна. Чай да си взема слърпчето и да пина. Ох, с един по-малък сме. Давайте в тилтед бързо да го върнем. Не, няма да има време, май. Май никъде не можем да го вдигнем. Дехте ли му картата? Да, ма няма къде да го вдигнем. Освен бързо да изтичаме в тилтед. Аз съм шпадом, спок. Човек! Чакай, не ги би! Двама сте се. Още един, трима са! Човек, да не се бием, защото сме двамата само. Тука не мога строя! Ох, как се прецаках! Той ме оцели за 40. Сега май по-бърза, брат, май сме дед.
трябваше. Нокнат, добре. Еми... Ох, някой ме снайперира от някъде, бе. Ема, ние момчета сме дед. Не. Как дед, бе? Еми, тя е по-бърза от нас. Давайте, бягайте, бягайте. Аз се фърлих. То тук няма откъде да мина. Е, да. Брат, това дърво. Оценен за 62. Ах, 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 ах. О, зоната! Мали... Нямам шанс. Добре. Ти е ще на... Не, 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 не. Мале... Това колко лошо стана бързо тая чушка, яш. Диджи. Не трябваше... Не, няма как те дигна, брат, вижте колко съм. Ма... Трябваше го стигна, брат. Чакайте да не привличам внимание с строежи. На три! Майко, на три съм! Идвам! Не се радвай, защото ще изсъхнеш така. А, един падна! О, мерси. Идвам към вас. Нокнах един! Той беше на малко. Те ме стелят през там. Оценен за 20. Той трябва да умре обаче. Така. Ох, брат, айде, тая игра добре се справяме, не трябва да я губим. Знаеш какво? Имам гранати. Я дайте малко да бомбандираме. Голям полшон. Убихте ли го тос? Нищо, флекс, пробвах се. Охо, тук има медкит. Някой да го вземе. Аз може би. Не, бурята! Аз един я го убих. Ами аз няма да мога да хвана рифта. Няма ми лаунчпад. Чакай, Асирит, къде отиде? Бокс, бок. А, браво, идеално. Давай, подкреплението идва! О, спечелихме, what? Аз не знаех, че това са последните хора. Найс! Мале, колко жестоко ги пръснахме накрая. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!